10-ти юбилейни 359 Hip Hop Awards 2022. Най-доброто от българската мейнстрим и андърграунд сцена на едно място. 16 юни. Зала ЕФЕ, хотел Маринела. Със специалното участие на Абсурд, Homeless, DJ Cass и балет Нова. 100 кила. Скандал. Тото и Марианов. Бензи. Прея. Мърда Бойс. Джани. Секта. Реми Тойн. И други. Водещи. Лош МС. Йоко. Грандиозен закриващ концерт с американската звезда NL Choppa. Билети в мрежата на Билет BG.